Какво става с Омикрона обаче? Добре дошли. Мерси, добре заварили. Добър ден на вашите зрители. Ми ще цитирам професор Витанов. Вируса мисля, че ни дава отсрочка до коледните и новогодишните празници. Ще го мислим до година. Но за сега пробите са отрицателни тези, които се изследваха. Те не са Омикрон, Делта са. Не, и това е относително логично, защото виждате, че заболеваемостта спада, а практически Африка откри, Южна Африка откри Омикрон, когато заболеваемостта започна така доста рязко да се качва. Вече да гледаме данните и да не губим здравия си разум, да продължаваме с маските. Цитирани и дистанции. От вас професор Витанов каза абсолютно също, че няма как да не забележим, че е дошъл Омикрон. По данните научихме ли обаче нещо повече за този Омикрон или остава все така загадъчен на този етап за науката? Буквално всеки ден излизат резултати. Ето. Най-интересни са чудовището. То прилича външно абсолютно на останалите. Те са чак такива структурни промени няма, за да се различава. Това е просто коронавирусът. Колегите от Южна Африка бързат да публикуват. Подали са една много интересна статия, която в момента ще се разглежда от рецензенти, която казва едно добро нещо. Вирусът не е променил своя рецептор. Тоест всички лечения, профилактики, валидни, насочени към S-протеина, ваксините, да, вероятно всичко ще върви добре. Тоест не става въпрос за нов щам, а за вариант. Друго интересно са направили, те имат общо 12 човека, които са изследвали, 6 наивни пациента и 6 вакцинирани пациента. И са, какви са първите 6? Наивни. Това е терминът, той си е научен термин, макар че изглежда... Не ги убеждаме, че са наивни. Не ги убеждаме. Това са хора, които не са се срещали изобщо с инфекцията, нито по естествен път, нито чрез вакцинация. И терминът е наивен пациент. И ми смешно звучи. Да, изглеждаш така, много наивен. Ама науката трябва да има и доза шега, защото иначе става много скучно. Да, и какво? Установява се, че тези хора, които са с... само наивни, т.е. малко греша, хората, които са преболедували, да, без да са вакцинирани, не наивни, а преболедували, имат относително нисък титър на антителата, неутрализационен титър на антителата. Тоест неутрализират вируса в ниска степен. 40 пъти по-малко, отколкото изходния вариант. А хората, които са преболедували и вакцинирани, се го неутрализират в по-добра степен. Да. И това е светлина в тунела. Тоест няма да се налага някой, кой знае какво адаптиране на ваксините спрямо Омикрон, когато той започне да доминира. За сега това е мнението, че не се налага. Но независимо от това, тъй като се наблюдават много повече пробиви сред вакцинираните и сред преболедувалите в Южна Африка, това налага да се работи в тази насока. От вчера я гледаме тази снимка, това било микрофотография, забравих от кой университет. Можете ли да ми обясните това нещо в какво е? Това ли е вируса? Това е цялото клетката ли? Това цялото клетката. Това пак ли е клетка грамадна? Това е пак, да, точно така. И той къде е? Тук на голямата част не виждам къде е, но там точно където е направено. Разделя ли се на много части? Това е вирусчето, както ето го виждате тук, въз основа на подобни електронно-микроскопски снимки. Учените обясняват на хора, които могат да рисуват, как изглежда в действителност и... Въпросът ми е за размножаването му. Той влиза, превзема клетката и от нейния материал ли прави други вирусчета или той самия се дели вътре и избухва после? Прави много хубаво. Значи той навлиза вътре и това всичкото се разрушава. Заразената клетка, рядко се вижда това нещо. Заразената клетка, това нещо се разрушава, освобождава нуклеиновата си киселина. Това е като една веришка. Тази нуклеинова киселина се открива от... структури на клетката. Той от материала на клетката ли прави себе подобни много вирусчета? Да, а колко са те? Едно такова колко си, прави? Представете си, че клетката се едно му представя структурни блокчета, лего.
А той носи опътването за сглобяването вътре в това нещо. Той носи опътването как да се сглоби това нещо. Взима и материала и прави себе подобно. И той кара клетката не да ги вземе. Кара клетката да му синтезира материал. А, тя му произвежда на него. Тя му ги произвежда. Колко произвежда? Там идва болестта. Заради това клетката страда. Клетката вместо да си върши своята функция, ако е дихателен епител да диша, тя започва да работи в полза на вируса. Тя забравя как се диша и започва да строи структурните блокчета на вируса. Като станат достатъчно наброй тези структурни блокчета, малки лего елементи, те се самосглобяват на чисто физически принцип. И колко принцип прави едно такова? О, милиони. Едно такова. Добре, като влезе. Глобален въпрос за финал от мен. Да вярваме ли на тази оптимистична теория, че докато вируса се променя, адаптира към нашата защита, за да оцелее, и той все повече и нас ще ни пази всъщност. И факта, че се говори за отслабване на, примерно, по отношение на симптоматиката, нали, че вече, когато имаме и ваксини или пък сме боледували, още повече ще отслабва силата на вируса. Това всъщност може да е началото на края на пандемията, имам предвид. Може да бъде, може да не бъде. Природата винаги може да ни изненада. Логично изглежда така. Обаче, самия факт, че се появи омикрон. Омикрон в момента е, как да го кажа, вирусът е притиснат от обстоятелствата. В Южна Африка имаме много голям брой хора, които са преболедували болестта. Знаете, че ние мислихме, че тук е така, ще миним. Имаше такива апологети на теориите за колективният имунитет, че като мине колективният имунитет, всички са разболели и имат спомен за вируса, няма да се разболеят. Южна Африка, практически това, което се случва с омикрон, опровергава тази теория. Реинфектирането опровергава. Да, защото все повече се наблюдават реинфекции на, точно в Южна Африка, която беше много заразена от алфа и от делта вариант, и сега идва омикрон. На финала за вас, като учен, коя ще е следващата голяма пандемия? От каква болест? И може ли дойде преди... Винаги съм ви казвала, че аз се въздържам от прогнози. Айде този път. Новата болест, болестта Хикс, както я нарича световната, се очаква от около 10 години. Може би е тази, може би да е друга. Докато човечеството е доминиращият биологичен вид на Земята, докато навлизаме в ареала на дивите животни, всеки един човешки вирус в своето далечно минало в древността си е бил животински вирус. Нови вируси не се създават. Новите вируси, които идват при нас хората, те съществуват някъде там, в дивата природа, а ние навлизаме доста агресивно в ареала на дивата природа. Да, и ги събуждаме. Благодарим ви, доцент Гломб.